Ето, гледайте! Дядо Либен седнал, кръстосал краката си и приготвил се да говори. А Хаджи Генчо стоял, разследвал една дамаска сабя, която откачил от стената и цъкал с езика си, т.е. чудил се. Хаджи Генчо в своите широки шалвари и със своята дълга и тясно обръсната глава приличал на кошер или на захарна глава. И дядо Либен имал пълно право да го погледа от само татък и да си помисли: «Я гледай ти, какъв е този мях! Няма ни бой, ни гиздост, ни снага. Носът му е като краставо селска краставица. Очите му са подпухнали, почервенели от лой и от ракия, като някой вампирин. Устните му са като някой арапин. А дъщеря му... Ех, дъщеря му е толкова хубавичко и гиздавичко момиченце, което прилича като две капки вода на ластавичка, гнитавичка. Аз и в мората не съм виждал такива гиздоси и такива гълъбици. Какви чудеси не биват по този свят!» Когато дядо Либен свършил своите размишления, то захванал да говори с глас: «Послушай, Хаджи, мене ми се чини, че би било твърде добре, ако ние седнеме малко и да си поговориме като братя и приятели.» «Пак за пушките и за конете. За пушките ли, байо Либене? Неща, неща, аз вече да те слушам, неща вече да говоря за тая проклета пушка. Тая пушка нас малко щеше да ми донесе беля на главата. Аз, байо Либене, онзи ден се оплаших от тебе и мислих, че ти щеш да ми отрежеш главата като на вол. Ти, да ти кажа право, си човек несправедлив, сърдит и натин, и аз неща вече от сега да говоря с твоя мило за големи работи.» «Мехачи, не пушката и не саблята ми се върти в главата, а съвсем друго нещо. Аз искам да си поговоря с тебе за една приятелска работа.» Хаджи Генчо закачил саблята на стената, дошъл при дяда Либена и кладисал се при него като цигански пищов. «Казвай де!» казал той, пък разтосал ръцете си и приготвил се да слуша своя другари. Дядо Либен започнал да говори, но някаква си невидима сила му свезала езика и повелела му да онеме. Той дълго време разследвал Хаджи Генчо от главата до петите, дълго време си мърдал устните нагоре надолу, дълго време си опинал мустаките и чоплял зъбите си, дълго време пъшкал като тежка жена, а и със всичкото това се видело, че не му е тежко да говори и че той би се решил хилядо пъти по-скоро да иде с кърджалиите и да пари селата, нежели да се поразговори с хаджията приятелски. Най-после дядо Либен потеглил десния си мустак и изгърмял: «Чуй ме, хаджи! Аз съм човек неучен и не мога да пея в черковата. А ако е така, то не мога и да говоря учено и сладкогласно. Да ти кажа просто. Ти имаш момиченце, а аз имам ергенче. Не би било лошо, мухаджи. Добро би било. Я хайде да станем роднина, хаджи. Аз тебе, хаджи, обичам и почитам, защото ти си учен и умен човек. И тъй, дай ми, хаджи, ръката си и да ударим пазарлъка. Дай ръката си и нека го вземе дявола.» Хаджи Генчо се ухилял така, както се ухилва длъжника, когато неговият кредитор се съгласи да почака още няколко месеца. Не му било приятно да стане роднина с дяда Либена, а хилядо пъти му било още по-приятно и още по-мило да чуе от дяда Либена похвала, защото дядо Либен никога и никого не хвалил освен себе си. Какво щеш да му правиш, когато той се бил родил такъв? Ето, байо Либене, какво мисля аз. Ти си, да ти кажа право, златен и сребърен човек. Казал Хаджи Генчо, защото на похваляне всякога си иска да похвали и той своя хвалител. Това е природно нещо. Да ти кажа право, байо Либене, аз никога не съм мислил, че ти си такъв елмаз. Истина ти казвам, не съм мислил. Ах, зачуди ме ти, утеши ме. Грешни, Хаджи Генчо, може да ти каже, че днес е празник его. Сега дошъл ред да се радва и дядо Либен. Когато дядо Либен чул Хаджи Генчовите похвалби,
то той с радост се постарал да покаже на свата зъбите си, а устата му припнали и достигнали чак до ушите. Той захванал да оценява още по-високо своето достоинство и да мисли, че приятелят му изведнъж ще да одобри неговото предложение. И така, Хачи, ти приемаш моята дума. Ех, дявол да го вземе, ще да направим такава една сватба, която ще да разиграе самотивите. Ние с твоя милост, Хаджи, ще да зачудиме всичкия поднебесен свят. Всичкото село ще да разбере кой е дядо Либен и кой е Генчо поклонник. Всичкото село ще да отвори уста и ще да рече: уха, дявол да ги вземе. Хаджи Генчо погледал на дядо Либена лукаво и рекал с голямо достойнство: всичко до това е истина. Бог ми е дал умна, работна и хубавичка дъщеря, а вас е обдарил с работен и сумен син. Моя лила е гълъбица поднебесная, а ваш павлин е сив ясен сокол. Аз пристаям, Байо Либене, ала знаеш, трябва по-напред да поговоря за тая работа с хачийката и с невестата, па тогава вече да се удариме под лавовете. Твоята хаджийка пристая, Хаджи, а моята бабичка се видяла с нея в Черкова и свахите скорили работа, рекал дядо Либен и почесал се по врата. А аз нищо не мога да ти кажа, дорде не поговоря сам с жената си и с момиченцето си. Ти, дядо Либене, твърде добре знаеш, че аз обичам да се съветвам с всичкото си домочадие. Трябва да попитам и Найдена, защото Найден е умен и образован човек. 7 годинки се учил. Но Хаджи Генчо лъгал. В своята къща той бил исти персидски шах или димотишки кадия и никога с никого не се съветувал. Да ви кажа право, Хаджи Генчо имал съвсем други намерения. Той мислил да продължи малко повечко решението на този маловажен въпрос и да поизпие малко повечко от старото винченце. Дълго време двата приятеля говорили за гореказания предмет, но техният разговор не принесъл никакво заключение и тие свършили разсъжденията си пак със старото вино. Това вино е 15 годишно, Хаджи. И аз не съм го купувал, а набрал съм го от моето пастушеско лозе. А много ли имате от старото вино, дядо Либене? Около 32 драха, Хаджи. И така, аз утре ще да ти кажа, съгласно ли е моето домочадие да приеме твоето предложение или не. Утре ще аз да дойда тук, знаеш, така, преди обед. Прощавай, свата. Иди с Богом, свата. Много здраве си носи, отговорил дядо Либен и поухилил се. Когато Хаджи Генчо отивал дома си, то броил на пръстите си. 30 ведра. Ако да пие човек на деня по 2 оки, то той за един месец ще да изпие 6-10 оки. За 2 месеца 120, а за половин година 600 окици. И така, след половин година, но дядо Либен ми каза, че има около 300 оки или около 30 ведра. А може той да има и повече от 30 ведра. Нека бъде той. Нека бъде за половин година. След половин година аз ще да кажа на дяда Либена съгласно ли е моето домочадие или не. А до тогава никак. Аз ще да му дохождам всеки ден на гости и ще да протакам онова. Другояче се не може. Аз знае, че той е твърдоглав и сърдит старец. Знае това, че той яко-яко мене обича и щом свършиме сватбата, то той ще да затвори вратата си. Лъжеш се ти, Байо Либенчо. Лъжеш се ти, стари приятелю. Хаджи Генчо е старо връбче и не влазе в капара. И Хаджи Генчо се обърнал към дядовата Либенова къща и показали палеца си измежду указателни и средния пръст. Това ще да бъде добро нещо, продължава той да размишлява. Да дам лила на такова богато и на такова хрисимо ергенче. Не е шега. Дръж се, Хаджи Генчо. Твоето момиченце ще да вземе такъв един юнак, когато би желали да вземат най-първите куприщенски момиченца.
Тия мисля, че Хаджи Генчовото семе е по-долно от тяхното и че неговото момиченце не може да стане снаха на дяда Либера. Навивам, мой мили момиченца! Извикал Хаджи Генчо, а после извадил езика си и посочил го към ламдовската махала. С това той искал да подразни момиченцата, които мислили да отнемат богатия му и умния му сет. Хаджи Генчо влязал в къщата си, а баба Хаджика го посрещнала и погледала на своя султан поясливо. Но когато видяла, че нейният деспот има кеф, то го попитала. Де беше днес, Хаджи? Аз, Хаджике, бях на гости и нося ти добри гласове. Приготви се да ги послушаш. Казвай, Хаджи, аз слушам. А тебе си иска да знаеш? Казвай, не казвай, моля ти се. Да не си топил от момчето ми, от Костадинча писанце. Какво прави той? Какво прави моето детенце, моят гълъб? Здрав ли е? И баба Хаджийка се мъчила да прочете, що годе в очите на мъжа си. Не, Хаджийке, не е това. Веселостта, като виражала майчината любов и женската нежност, изчезнала изведнъж по лицето на баба Хаджийка и тя попитала своя мъж, но не с онова вече голямо любопитство, с което го попитала попреди. Е, както щеш, Хаджи, тъй прави. Ако искаш да кажеш, то добре, а ако не щеш, то прави каквото щеш. А ако е така, то аз искам да те помъча. Няма да ти го разкажа до утре. Да ти кажа, Хаджи, ти не си добър човек. Аз знаех това още тогава, когато те вземах за мъж. Ти никога не си приличал на другите хора, казала баба Хаджика печално. А де е Лила? Попитал Хаджи Генчо. Тя отиде на чучура за вода, отговорила баба Хаджика. А защо е тя отишла толкова късно за вода? Да ти кажа, Хаджике, това не е добро. Ти, Хаджике, я мъчи твърде много, защото тя е останала у нас сама саменичка. Ти би похарно направила, ако би пратила на чучура някого от учениците. Те урсузи нищо повече не правят, а само хляба хапят. А нима си ти заборавил, че днеска е празник и че учениците ти не са дохождали да се учат в школото? Аз съм вече стара, а Лила е у нас само една работница. Малко ли работа има в цяла една къща? На читателя ни може да се покаже чудно, че дъщерята на Хаджи Генчо е отишла за вода на чучура нощеска, когато дядо Либен и Хаджи Генчо вече успели да повечерят. В България, дето няма гърци и турци, момичетата и младите невести почти всякога ходят за вода после захождането на слънцето. Стоят там дълго време, весело разговарят с другарките си, с посестримите си и разгледват юнаците, които дохаждат да си огледват невести. На български ергенин всеки честен баща е готов да довери дъщеря си и никога няма да му дойде в главата, че той ергенин ще да злоупотреби даденото му доверие. С една дума, българският народ няма Дон Жуани и затова момичетата и жените до късна вечер могат да ходят по улиците така също безопасно, както би тия ходили в своята собствена къща. Тежко е горкото мува, който би посмеял да ги оскърби с каквато и да е недобра или нечестна дума. Ако се случи това нещо, то момичето или жената трябва само да повикат проходящите на помощ и тия страшно ще да накажат безобразника. Понякога честните българи съвсем го махват от света. А вие още не сте вечеряли? Попитал Хаджи Генчо своята бабичка. Не сме още. Аз, Хаджике, вече повечерях. Това ли искаше да ми кажеш, Хаджи? Не, не това, Хаджике. Почакай малко, Хаджике, и като дойде чедото ми, то аз ще да ви кажа всичко, щото знае. Аз ще да ви кажа едно голямо и радостно нещо. Но Хаджи Генчо не дочакал прихода на своята дъщеря и захванал да открива на жената си своите тайни. Ех, Хаджике, захванал той. Ти твърде добре знаеш, че аз съм умен и учен човек. А още по-добре знаеш, че аз съм направен от Бога за големи работи. Всичкият свят знае тия неща. Знае ли, Хаджике? Знае, Хаджи, знае.
А какво ще да бъде по-нататък, хаджи? А по-нататък ще да бъде това, че наша Лила ще да се нарече домакиня на богато ергенче. Кажи ми, хаджи, кой ще да вземе нашето момиче? Кой иска? Кой? Не ще да ти кажа кой. Аз обичам да помъча малко жените, за да се науча да търпят и да не разузнават за всичко. Всяка една жена трябва да знае малко, а да разбира много. Аз съм майка, хаджи, и искам да знае какви дни очакват децата ми и кой ще да им бъде стопани. Дорде старците се разговаряли така, то в стаята влязло едно момиченце, което било около 16 години. Черните му очи блестели някакси живо и весело. Тие били пълни с нежност, с енергия и с душевна топлота и били покрити с дълги и къдри клепачи. Черните му вежди представлявали правилен полукръг. Мъничките му отца били украсени с алени устни. Откритото му и високото му чело било ясно и хубаво. Няколко аленовата червенина светила на бялото му като хартия лице. Образи като прасквици с наежинки и с ямки и най-после главица, покрита с темно-руса като коприна коса, която се вила по плещите му и принимала по краищата кътра вид. Притворете при всичкото това висок и прав бой, тънка и кистава снага, която била стегната с копринено коланче и с сребърни чопрашчета. Главата на това ангелче била забърдена с червена стамбулска, тънка като булокърпица. Освен това, Лила била облечена във вълнен домашен сукман, който бил нашарен с копринени кенета. Контовчето й било от червена чоха и било нашарено така също с бели копринени кенета. Сукманът й закривал само шеята и плещите, но в това също време той откривал високите й гърди, които били покрити само с едни тънки копринени нагръдки. А на тия нагръдки висели разкошно и сладострастно маниста и мерджаново керданче. Тя носила и в двете ръце по една стовна с вода. Едната стовна била жълта с зелени тамги, а другата зелена. Когато хаджи Генчо видял своята дъщеря, то той станал и срещнал я. Но когато това негово нежно любимо чедо видяло баща си, че върви къде него, то дотолкова се оплашило, щото насмалко щело да изпусне стовните. Лила твърде добре знаела, че ако нейният нежни родител се приближава към нея, то се приближава само за това, за да я потегли за ушите или да удари една родителска пресница. Тие две неща служили у хаджи Генча и като наказание, и като галене. Но да ви кажа право, у хаджи Генчо се намирали и по-силни наказания, ако само ставала за тях нужда. И когато хаджи Генчо се решавал да накаже някого с тия силни средства, то без никакво съмнение наказаният не трябвало вече да живее на този свят. Това наказание изпитали неговите непослушливи синове. Хаджи Генчо имал 5 сина, а двамата той твърде рано успял да отправи на онзи свят. Едного за това, защото той припкал по улицата и играл с децата, а другия за това, защото той убил с камък панчовият петел. Третият си и най-непослушният си син, хаджи Генчо пратил на конака и повелял на агата да му удари 50 тояги по краката за непокорност. Биеният се срамувал да живее вече копривщица, побягнал във Влашко и даже и до тая минута не е написал на баща си, де се намира, какво работи и здрав ли. А хаджи Генчо не ще и да чуе за него. И Прошка не искал баща си, пъсият син. Аз съм се отказал вече от него, аз съм го прокрел, аз не ще и да чуе за него, говори твърде често хаджи Генчо. И така Лила се оплашила от баща си, но твърде скоро познала своята погрешка. Хаджи Генчо сега и намислил да опине уши и да удари пресници. Той хванал дъщеря си с два пръста за гушката и рекал и със засмеено лице и със сладък глас. Ей, Лилко, честитявам ти радост. Баща ти е намерил такова едно ергенче, каквото ти на съне не си виждал. Целувай по-скоро ръка и поклони ми се 77 пъти.
Лила целунала ръката на баща си и без да проговори нито една дума, отдалечила се, а Хаджи Генчо говорил след нея. Идете, растете, плодете се и умножете земята. И когато прочел своята молитва, върнал се и седнал на своето място. Кажи ми, Хаджи, кажи ми, за кого искаш да задумиш детето ми? Кому искаш да дадеш четото ми? Моля ти се, Хаджи, кажи ми, ако само вярваш в Бога и ако обичаш къщата си. Молила баба Хаджийка своя почтен мъж и плакала. Ако ти аз разкажа всичко, щото зная, то ти или щеш да полудееш, или щеш да остарееш без време, рекал Хаджи Генчо и търколил се в кюшето под иконостаса си. Нежният домочадец скоро захъркал. Баба Хаджийка забила мъжа си с едно сино и рошево кебе, пъв вздъхнала и отишла в къщи при чедото си. Лила седяла около огнището и готвила вечеря. Когато тя видяла майка си, то се позасмеяла малко и рекла й: А що, мамо? Тато е днеска много весел. Аз отдавна не съм го видяла до толкова весел. Весел е, отговорила баба Хаджийка. Много е весел. Той иска да те даде в чужда къща. Лила погледнала надоле, зачервила се. Не знае само за кого ще да те даде, продължава майката. Да белоглавият старец и мене не ще да каже, а аз се сещам и сама. Знаеш ли, Лило, за кого? Момичето мълчало. Е, ако не знаеш, то аз ще да ти кажа. За Павлина, за Либеновия син. Павлин е добро аргенче, умно момче и от добър корен. Лила почервеняла още повече, обърнала назад главата си, за да й не види майка и лицето, но изведнъж очите й се напълнили със сълзи и тя прегърнала остарялата си майка и заплакала. Защо плачеш, мое мило детенце? Или Павлин ти се не харесва? Знаеш ли ти Павлина, Лило? Аз мисля, че ти го знаеш. Знаеш ли го? Попитала майката чедото си и гледала му нежно в очите. Знае го, мамо, знае го, проговорила Лила тихо и със сълзи на очите. Той много пъти ми е вземал цветето и много пъти е напивал водата ми. Е, ако е така, то да ми кажеш като на майка, харесва ли те се той или не? Харесва ми се, мамо, много ми се харесва. Дълго време се продължава разговорът между тия две нежни, любящи сърца и тия весело и щастливо седнали да вечерят. Хаджи Генчовец имала добра, мека и любяща душа, каквито на този свят се среща твърде рядко. Но всичките тия прекрасни и драгоценни нейни качества се появлявали на видело само тогава, когато тя била заедно с децата си и без мъжа си. Пред очите на мъжа си тя била сурова, мрачна и навъсена като стара планина или като черно море. Около полунощ майката се разстанала с дъщеря си, поцелувала я по челото и отишла да спи. Сега вече видите как Хаджи Генчо обича да се съветува със своите домочадия. А дядо Либен мислил, че той Хаджи Генчо го лъже. Да ви кажа право, Лила би се съгласила да вземе и най-последния човек, да вземе вдовец, да вземе не домакин и безкъщник, само и само да се избави от своето бащино огнище и от бащините си нежности или от бащини си деспотизъм. Но когато тя узнала, че баща я дава на Павлина, то от радост не могла да затвори очите си цяла нощ. Стига съм се мъчила, стига съм вече патила, мислила тя и плакала. За нищо не ми е жално, нищо ме не тегли към бащината ми къща, нищо ми не е мило в тая къща. Един камък само тегне на сърцето ми. Мене ми е тежко само да оставя бедната си майка. Тежко ще да й бъде да остане сама с баща ми. Аз ще да бъда щастлива. Моят мъж е добър човек. А свекъра ми, свекървата ми всичкият свят хвали. Аз ще да помоля Павлина да купи на мама Карловска кърпа.
кафен цвят. И ще да накарам да хвърли старата си зехтинлийка, която, както ми се чини, тя носи още от моето рождение. А как ще тя да се зарадва, когато аз си донеса новата кърпица? Аз ще да я скрия в пазухата си, а ще да дойда при нея и ще да й река: «Мамо, знаеш ли, що съм ти донесла?» А тя ще да ми каже: «Не зная, синко, не зная, чедо». Аз тогава ще да извадя кърпата, ще я подам и ще да й река: «На ти, мамо, тая кърпица. Мой павлин ти купи тая кърпа за това, защото си ме обичала, защото си била добра. Той ще да ти купи и постълци. Носи ги, мамо, на здраве». А какво да харижа на тата? Не знае. Или него нищо не трябва да се харизва. Ало да кажа право, мене би е жално и за баща ми, ако той да е зъл човек и ако да ни обича. Аз ще да помоля павлина да му купи шапка от добро кръмско ягне, а на брата ми да купи бутуши. Той обича дълги бутуши. Но ето ти, бела, когато тато види, че брат ми обул бутуши, той, Господ не знае какво би той направил. Аз мисля, че е по-добре да му се купят хубави еменийки с гиздави уши, защото баща ми казва: «Емений носят добрите въртокъшници, а чизми носят само чъпканите». Въображението на младото и невинното момиченце се разигравало все повече и повече. То през тая нощ всичко превисило, всичко пречувствало. Разгърнала Лила в мислите си всичката картина на нейната сватба. Как ще тя да се облече, как ще да иде в Черкова, как ще да я гледат хората. А не ще да бъде срамотно, необикновено, стеснително, страшно, а после весело и мило. А после сватбата, продължала тя да мисли, свекърва ми ще иде в Черкова, а аз и павлин ще да вървим след нея. В това време хората ще да ни видят и ще да рекат: «Хубава лика предика, че като са със свещ търсили един друг. А как ще аз да обичам свекър си и свекървата си? Как ще аз да обичам етървите си, деверите си и калинките си? Все ще да ги наричам гълъби, гълбици, мили и драги». Когато Лила се поразсетила от тия сладки мечти, то се скрила лицето във възглавницата и пренесла се в онзи блажен сън, в който заспиват само невинните ангелчета.